Бурак Йозчевит, Фахрие Евджен, Мехмет Юзгюр, Елиф Искендер, Ебру Хилваджоулу, Денис Джилилоулу и други. Оператор Вейсел Тексахин. Музика Есин Енгин и Айтекин Аташ. По романа на Решат Нури Гюнтекин. Сценарист Севгей Алмаз. Режисьори Чаан Армак и Дуан Юмит Караджа. Чучулигата. Един от най-ярките представители е Еразъм. Викал си ме. Нашите ще те чакат в 7 часа. Бяхме си обещали. Заедно щяхме да си търсим съпруги. Но не се получи точно така. Ще купя цветя и бомбони и ще дойда, братле. Не се тревожи. Сам ли мислиш да дойдеш? Говори с доктор Лазар и ела с него. Благодаря. Ако бях баща на Неджмиян, нямаше да те пусна в дома си. Свободни сте. Мари, ти криеш нещо от мен. Не, Ако знаеш нещо за господин Селим и не ми казваш... нищо не знам, Фериде. Престани да ме притискаш. Не знам. Защо ли не ти вярвам? Защо ли не ми вярваш? Хайде да излезем в междучасие. Урокът сега ще започне.
пак не стана. Стига, кафето отива на вятъра. Не ли пробвам? Това е за до вечера. Добре, госпожо. Кафето е развалено. Момент. Не, нищо му няма. Не става каймак. Толкова пъти опитах, но напразно. Няма да има каймак, какво толкова. Нали ще сервирам до вечера? Каквото сервираш, това ще ядат и ще пият. Да, права си, майко. Няма смисъл да се стараем. Аз няма да си тръгна от тази къща като ваша дъщеря, нали? Каквото поднеса на господин Селим, това ще яде и ще пие. И Неджмия е като разваленото кафе. Само в кафето на жениха ли да сипя сол? Да. Какво правиш, ще? Дайте й чаша вода. Честито. Говорих с Селим. До вечера ще дойдем да поискаме сестра ти. Значи приятелството ви ще се превърне в роднинство. Браво! Вече никой няма да ви спре. Така е, докторе. Той нищо не каза. И ти не споделяш. Но явно решението е взето по принуда. Уви, така се получи. Вие сте най-добрите ми студенти. Винаги съм хвалил способностите ви. Благодаря. Така е. Но приятелството, каквото и да става, не се разделяйте. До вечера, докторе. Какво става? До вечера ще поискам Неджмие. Хайде, честито. Твоят план ще свърши ли работа? Ще свърши и още как. Но ако Ти прави каквото ти казвам и не мисли за друго. дете ли залъгваш? С това шега не бива. Казах ти къде отивам до вечера. Подвеждал ли съм те някога? Щом казвам да ми вярваш, вярвай ми. Защо се забави? Защо си сама, Мюневер? Господин Левент каза, че ще дойде после. Прави се неважен. Ти къде беше досега? Имам новини. Казвай. Сещаш ли се за Зюбейде от моето село? Не се сещам, Мюневер. Зюбейде с многото бенки. Давай по същество. Тя прислужва у господин Левент. Гладеше някакво френско сако. Видях, че не е неговият размер. Попитах я, но тя не ми отговори. Както и да е, накрая ми каза на господин Селим. До вечера ще ходи на сгляда. Какво общо има той с господин Левент? Негов осиновен сине. Моля? Да. Къде е Мари? В приемната. Баща й е дошъл. Чичо Лазар. Добър ден, Чичо Мюмтаз. Здравей, Фериде. Имаше нещо за теб. Взели го? Какво? От преди 10 дни. Фонданови бомбони. Ще си ги взема. Добре, сега ще ти ги донеса. От кого са? От Кемрян ли? Кой ги оставил? Де тръгваме, сестро? Къде? Баща ми е поискал разрешение да ни освободят до вечера, нали ще искат Неджмие? Аз няма да дойда. Защо? Неджми е поръча да ме няма, докато господин Селим ме отях. Омръзна ми от този господин Селим. Защо говориш така? Защото е лош човек. Какво лошо ти е сторил? Ами аз... Мари, баща ти те чака.
Аз ще тръгвам. Тръгвай. Добре. Хайде. Фериде няма да дойде. Очите ти изглеждат изморени. Ще кажа на сина си да ти приготви подмладяващ крем. Няма да ти искам пари. Ти син ли имаш? Осиновен. Прекрасно. Някой ден го доведи на гости. Казвай. Нали държеше кост срещу Фериде? Така е. Защо не го използваш? Фитили ли ми пускаш? Отстрани от пътя ми. Нещо друго? Помогни ми. Аз какво ще получа? Каквото поискаш. Вече си на години, но още не си се научила. Изхвърляш се в обещанията. Не обещавам нищо, което не мога да изпълня. Спокойно. Добре, да се спогодим. Ще ти помогна, но в замяна искам тялото ти. Какво има? Лицето ти се промени. И аз искам това, което има Кемран. Добре, спокойно. И да искаш, няма да легна с теб. Чух, че Неджмия се омъжва. Вярно си чул. Разбрах и за кого. Казва се Селим. Ще им изиграя номер. А ти ще ми помогнеш. И как ще стане това? Няма да позволя на никого да ми развали вечерта. Тази ли да облека или тази? Която искаш, мила, аз не разбирам. Майка ми не дойде да ми помогне. Как можа, миличка? Защо направи такава грешка? Да отдадеш тялото си преди да се омъжиш. Ами случи се. Фериде, няма ли да вечеряш? Мишел, Мари каза ли нещо относно господин Селим?
Не, Кажи ми истината. подметна, че е опасен. Това, което каза и на теб. Господин Селим каза, че ми е донесъл бомбони. Сега се сетих. Докато бях в болницата. Днес разбрах, че Неджми е взела бомбоните. Но скри от мен. Разбираемо. А вчера се развика, когато докоснах кутията в стаята й. Ако бяхме в час, сестра Алекси щеше да коментира така. Бомбоните са метафора. Господин Селим ти поднася сърцето си. Искал е ти да го получиш, но по грешка то се оказало при Неджмие. Те са постигнали целта си. Но има нещо гнило. Странно е решението им за годеж. Тя твърди, че отдавна се обичат. Но аз не вярвам. Всичко стана много бързо. Думите не засищат. Хайде. Ще останем гладни. Ти върви. Какво е това? Ногтите ли си зъби? Здравей! Браво, приятелю! Изглеждаш много добре. Синът ти се прибра и ти се подмлади. Само на външен вид. Добре си, много добре. Бъди благодарен. Добре дошли. Добре заварили. Жена ми е в провинцията, затова доведох дъщеря си. Лелю, баси ме. Здравей, мила. Днес тя е моята дама. Къде е Неджмия? Горе. Добре. Ела, влизи. Хайде, целуни ръка на баща си. Не и преди да изпием кафето. Такъв е обичаят. Никога не съм искал ръка на девойка. Добре сте дошли. Заповядайте. Какво ще пиете? Ще пием кафе. Нали, Селим? Веднага ли? Престани. Те не знаят обичаите. Неджмия, престани с тези глупости, чули? Не са глупости. Толкова дълго чаках този момент. Сестро, мила моя, този човек не се ли опита да отрави Фериде? Ами ако и на теб ти стори нещо лошо? Не може. Той се страхува от брат ми. Неджмие, не си ли виждаш лицето? Помисли, заслужава ли си? Да. Мари, нищо не си казала на Фериде, нали? Разбира се, че не съм. Не й казвай, чули? Ако научи, ще развали всичко. Забрави. Изтри от паметта си това, което ти казах. Ами ако ти се случи нещо? Няма. Аз мога да се пазя и сама. Ти си любовта, Фериде. Тази вечер преядох. Книга на отговорите от Кямран за Фериде. Дай ми я! Днес ме попита какво е любовта. Млъквай! Върни ми я! Ти си любовта, Фериде.
Изненадана си? Не знаеш ли? Явно не е прочела обяснението в любов. Кой е този Кемран? Красив ли е? Няма да забравя как един ден Кямран и Селим бяха избягали от час. От часа на професор Мемдух. Той наистина нямаше дар слово. Благодаря, миличка. Баща ми никога няма да ми прости. Тогава не се омъжвай, Неджмие. Откъде го измисли? Няма да ти прости, ако се омъжиш за подлия Селим. Повече не говори така за него, Мари. Свиквайте. Той е бъдещия ми съпруг. Не си ли го чела преди? Не те засяга. И така, да пристъпим по същество. Добре, да пристъпим. Ние искаме Неджмие за Селим. Боже, милостиви. Така ли се иска, девойка? Дори не каза с Божията воля и благословия. Баща ми не познава вашите обичаи, Неджмие. Те няма да ми организират и сватба. Ще се омъжа като вдовица. Преувеличаваш. Искат всичко да мине по-бързо. Давам ви я. Кога ще направим годежа? В края на седмицата. Този петък? Да, приятелю. Ще я извикам да ти целуне ръка. Няма нужда. Вече е решено. Заповядай да седнем.
Целуни ми ръка, дъще. Честито. Брачният договор да бъде върху този лист. Жената е Фериде, дъщеря на Низаметин. Аз съм Селим. Дъщеря на Низаметин. Какво е това? За пръв път го виждам. Аз го приготвих. Да не се отровя. Дано. Хайде, опитай. Не е лошо. Как се казва? Гюлбе шекер. Ти си Гюлбе шекер, мамо. Ти, Селим, вземаш ли Фериде за съпруга? Вземам я. Вземаш ли я? Вземам я. Вземаш ли я? Вземам я. Бракът ви е сключен. Хареса ли ти? Кажи да. Кажи, че много обичаш Гюлбе шекер. Знаех си, че няма да ти хареса. Фериде. Аз. Ти си овца. Не съм казал, че ти си. Каза. Чакай, Фериде. Наистина не исках да кажа това. Просто ти подарих едно цвете. Даде ми го, за да го изям. Искаш да го глътна и после да започна да блея като овца. Честна дума, не беше за това, Фериде. Кълна се в Бог. А защо? Защото... Защо? Фериде, на теб случва ли ти се? Аз, когато те видя, усещам нещо ето тук. Хем е хубаво, хем не съвсем. Наболява. Но защо? Батко Едип каза, че съм влюбен в теб. Моля, влюбен ли?
Мамо! Мамо! Би ли дошла с мен? Къде чу името Гюлбешекер? В съня си. Поне веднъж ми отговори без да се шегуваш. В съня си. Що ме така? Какво точно сънува? Защо питаш? Защо да ти казвам какво съм сънувала? Защото не си. Защото лъжеш. Защото открадна моя сън. Ти си Гюлбешекер, мамо. Боже мой. Мили Боже, Ти Гюлбешекер ли сънуваш? Аз мислех, че госпожа Нериман. това не те засяга. Само отговори на въпроса ми. Къде чу това име? Откъде да знам? Не помня. Чула съм го някъде. Не, мила, аз не искам. Фериде, аз ще си взема. Не дей, братле. Ще ти прилошее. Честито. Честито и на вас. Дано да бъдете много, много щастливи. Заедно с вас. Дай Боже. Аз отивам при Леля. Всичко хубаво. Благодаря ви. Моля. Господин Левент може да излъже и дявола. Наистина много го бива. Засрамени. Госпожо Нериман, сега как си? Доволна ли си? Добре ли си? Много съм добре. Олекна ми. Сега ще ти олекне още повече. Да си свършим работата до края. Ти си Фериде, а аз Селим. Ние току-що се оженихме.
Време е за първата брачна нощ. Защо каза така преди малко? Да не мислиш, че с мен ще бъдеш щастлива? Глупачка. Избий си го от главата. Ще отровя всеки твой ден. Всеки твой час. Сигурна съм, че няма да се затрудниш. Ти си специалист в това. Но ако се държиш лошо с мен, брат ми ще те пребие, да знаеш. Ела, проклетио, ела. На мен ли говориш? Не, на птиците, на чучулигите. До една трябва да ги затворят в кафес. До една. Да. Да не е лесно? Не е лесно. Никак не е лесно. Ти защо излезе навън? Не, защото лицето ти ми липсваше. Чакам Мари. Първо така, после ето така. Няма да се науча. Ще се научиш. Мамо, аз ще се науча. Ще ти сплета чиз. Браво, моето момиче. Вземи. Но аз си момчис. Ще си приготвиш своя, а Фериде нейния. Тогава и Кемран да плете. Не може, той е момче. Не, той е момиче. Момичето Кемран. Всичко прави като момиче. Ами аз? Аз съм момче. Измамих ви. Престорих се, че съм момиче. Момче съм, заклевам се. Лъжеш и се кълнеш. Бог ще те накаже за това, че лъжеш. Добре, признавам си, момиче съм. И то много красиво момиче. Когато пораснеш, ще станеш много красива жена. Така е по-добре. Защо ти е да си мъж? Те само работят и се грижат за семействата си. И аз мога да се грижа за семейството си. Боже, на кого говоря аз? Ако продължаваш така, ще си останеш вкъщи. Никой няма да те вземе. Аз ще я взема. Какво направи? Кемран, добре ли си? Боли ли? Какво? Нищо. Мисля си. За какво си мислиш? Странно е. Как мечтите се превръщат в спомени. Като дърво, което съхне преди да е дошла есента и листата му са опадали. Тогава внимавай за какво си мечтаеш. Довиждане. Довиждане. Тръгвате ли си? Мария заболя стомахът. Сигурно съм настинала, сестро. Ясно. Бързо оздравяване. Благодаря. Преди да тръгнете, искам да те попитам нещо относно домашното, което ни даде сестра Алекси. Благодаря ти за всичко.
Казвай, защо бягаш? Не бягам. Заболя ме стомахът и татко каза да се прибираме, за да ми даде лекарство. Повярвах ти. Не на мен тези. Мари, ако знаеш нещо за господин Селим и криеш, кажи ми. Знам, че не е добър човек. Откъде знаеш? Нямам доказателства. Ако имаш, щях да го разоблича на секундата. Той ме притеснява. Напразно се палиш толкова, скъпа. И аз нищо не знам. Хайде, Мари, да не задържаме хората. Чуй, сестро, чуй ме. Неджмия ще се омъжи за любимия си и ще бъде щастлива. Не се притеснявай. Чули? Хайде доскоро. Върви, върви! Пусни ме! От кога те чакам? Не дей! Стига си ме залъгвала! Пусни ме! Моля ви! Ти да мълчиш! Пусни ме! Влизай вътре! Не, не ме докосвай! Не дей! Не дей! Не дей! Ако ме докоснеш, ще кажа на всички, че Селим е твой син. Кълна се! Но ако аз затъна, ще те повлека със себе си. Лазар си тръгна, представлението свърши. Без проблеми, слава на Бога. Може да тръгваш, Селим. Дори се налага, защото мъжете в къщата ще си почиват. Знам, че ти си иска да останеш тук, но... Тръгвай си. Довиждане. Ще те изпратя. Ще ви... Ако позволиш, батко. Давам дъщеря си на този мъж. А вие с баща ти ме направихте за срам. Извинявай, майко, но няма да го прегръщам и целувам. Той беше мой приятел. Аз го доведох в дома ни. Не казвам да го прегръщаш, но трябва да се държиш подобаващо. Така и ти и баща ти само се излагате пред Неджмие. После, заради вас, Селим ще се държи лошо с нея. Какво ще правим тогава? Няма ли да иска да си върне заради унижението? Не помисли ли за това? Само да посмее. Само да й посегне, тогава ще види той какво значи да се ядосам. Ще види. Ти също. Попитали ходжата, защо бие детето, след като не е щупил остомната. А той рекал, ами, ако е щупи? Много смешно. Каква е поуката? Брат ми и баща ми са предвидливи също като на Страдин ходжа. Не дай да им се сърдиш. Каквото и да правят, правят го за мен. За момичето в къщата. Продължавай все така. Говори си сама. Но да видим до кога. Добре, ще го запомня. Селим, утре искам да отида на пазара. Вземи ме по обяд. Ще си допълня чеиза. Ще се отбием и в магазина на татко. За плат. Сама ще ти ушия пижама. Проклета да си. Неджмие. Дори не ме погледна.
Слушай, тази Неджмие много ме притеснява. Не се притеснявай. Тя няма да направи още една глупост. Аз не говоря за това. А за какво? Какво те тревожи, Геомисал? Тези тримата крият нещо. Кои трима? Фериде, Неджмие и онзи мръсник. Годеникът на Неджмие ли? През цялото време не откъсна поглед от Фериде. Гледаше я в очите, сякаш за да ядоса Неджмие. А когато Фериде му пожела да бъдат много щастливи, той отговори: заедно с вас. Що за наглост? Боже! Помните ли какво каза вдовицата Нериман, когато се заля с врялата вода? Боже! Спомена нещо за господин Селим и Фериде. Да пази Бог. Фериде е умно момиче. Няма да се занимава с подобни неща. Не ми се вярва. Трябва да кажем на госпожа Бесиме. Не. Да не я разстройваме повече. Накъде повече за Бога? Преди премълчахме и какво стана? Трябва да й кажем. Какво ще й кажем? Ще й разкажем всичко от самото начало. Тя трябва да вземе мерки. Аз вече сгреших веднъж. Неджмие е в това положение, защото си замълчахме. Да не направим лоша услуга и на Фериде сега. Жалко ще бъде. После ние ще страдаме от огризения. Добре. Какво да се прави? Ще отидем и ще кажем на госпожа Бесиме. Тя ще реши какво да предприеме. Хайде, лате. По-добре ли си? Този мръсник ще ми създаде проблеми. Нали го заплаши със Селим? Това му стига. Ако е умен, ще те разбере. Днес не успя. Но откъде да знам дали отново няма да опита? Той държи много козове срещу мен. Ако кажа нещо на Кемран, с мен е свършено. Неджмие? Какво? Идвам да видя дали си добре. Добре съм. Днес е най-щастливият ден в живота ми. А това е само началото. Щом така го усещаш. Знам, ти искаше да чуеш друго. Друго ли? Ще ти кажа нещо, от което няма да ти стане приятно. Когато ти си щастлива, аз сякаш сбъдвам своите детски мечти. Тогава съм 10 пъти по-щастлива от теб. Така ли? Тогава защо не се радваш, че се омъжвам за Селим? А аз умирам от щастие. До кога ще се самозалъгваш? До кога ще продължаваш? Неджмие, аз виждам, че не си щастлива. Виж, има нещо, което не ми казваш. Сподели с мен. Моля те. Какво се случи между теб и господин Селим? Какво ти направи той? Защо, Боже? За това ли мечтаех? Госпожо, ще ти кажем нещо. Дано да е за добро. Казвайте. Фериде е виновна за състоянието на Неджмие. Но има причина. Фериде не е направила нищо лошо. Днес, когато им е пожелала много щастие, господин Селим е казал заедно с вас. Геомисал го е чула. С ушите си, нали, Геомисал? Да, момичетата останаха като попарени. Той не умее дори да се шегува. Неджмие, за кого се омъжваш? Но дали го каза от невъзпитание или по друга причина, това не знам. Какво намекваш? Госпожо, тук има нещо гнило. Със сигурност има. Тези думи на Зети много ни усъмниха. Говорете направо. Преди не ти казахме, защото моментът не беше подходящ. Нериман, нали, се заля с врялата вода. Преди да го направи, дразнаше нарочно Неджмие. Каза, че ще говори с господин Сейфетин. За какво ще говори с господин Сейфетин? За това, че господин Селим и Фериде имат връзка. Моля?
За мен годежа ви не е истина. Сигурно защото не го одобряваш. И двамата играете. Трябва да си сляп, за да не видиш. Ревността те заслепява. Виждаш само това, което искаш. Що за глупост? Защо да ревнувам? Неджмия, имам съмнения. Имам притеснения. Те са безпочвени. Не е вярно. И Мари го мисли. Каза ми, че господин Селим е опасен. Тя се тревожи. Аз също. Неджмие, чуй, ако има нещо, кажи ми. Ще ти помогна с каквото мога, обещавам. Стига! Остави ме, Намира. Излез от тук. Няма да изляза. Ще говорим. Ще ми кажеш. Страхуваш се, виждам го. Кажи ми, какво ти направи Селим? Черната вдовица беше решила да скара Неджмие и Фериде. Не познавам Зети, но добре познавам Фериде. Обаче не мога да гарантирам. Това са лични въпроси, сърдечни. Госпожо, ти ще се оправиш с момичетата. Ти знаеш как. Боже, вземи душата ми, че да се спаси от това. Да, същия този Селим онази вечер... Замълчи! Стига си говорила. Кямран не бива да научава. И Сейфедин не бива да чува за това. Моля ви, дръжте устата си затворени. Защо не разбираш от дума? Няма за какво да говорим. Излез! Няма да изляза. Неджмие, правиш грешка. За пръв път в живота ми има нещо, което е само мое, Фериде. Няма да ми го отнемеш като майка ми, баща ми и брат ми. Селим е мой. Стига вече. Да затворим темата. Престани. Нищо не искам да ти отнема. Опитваш се да ми отнемеш годеника. Искаш да ни разделиш. Ако се наложи, и това ще сторя. Ще ви разделя. Защото ти не разбираш, не мислиш трезво. Не те е срам! Лелю! Млъквай! Лелю, аз се притеснявам за Неджмия. Излез от тук! Млъквай! Изслушай ме. Излез от тук! Не искам да те виждам! Изслушай ме. Не викай! Изслушай ме. Млък! Махай се! Не искам да те виждам! Лелю, трябва да ме слушаш. Млъквай! Майко! Замълчи! Фериде, какво става? Нищо! Фериде си остана невъзпитана. Не се научи как да се държи. Само глупости върши. Остана си сираче. Замълчи. Не ти ли дожаля за нея? Как можа да кажеш такова нещо? Изплъзна ми се от устата. Този път прекали. Грехота е. Грехота. Само аз ли греша? Само аз ли съм виновна? Само Фериде ли живее тук? Ако бяхте защитавали Неджмия, колкото защитавате нея, нямаше да се стигне до тук. Какви ги говориш? Какво е направила Фериде? Нищо. Нищо не е направила. Аз я обичам. Като собствено дете. Тя е мехлем за всяка рана. Лек за майчината болка. Бог ми е свидетел. Обичам я повече от родната си дъщеря. Но тя прекали с глезотията и своеволията. А аз остарях, не мога да търпя повече.
Затова ли изрече думи, които да разбият сърцето й? Аз се грижа за семейството си. Опитвам се да ни опази от самите нас. Достатъчно стига, сте ме разпитвали, престанете. Онзи ден сякаш си тръгнах завинаги от онази къща. И до днес усещам болката в сърцето си. Сякаш бях на 5 години и баща ми заминаваше безвъзвратно. Но децата какво ли разбират от раздялата? Едни кафяви очи, които обичат безкрайно много, изчезват завинаги от погледа им. Но децата разбират раздялата повече, отколкото предполагате. Усещах същата болка в сърцето. Сякаш очите на баща ми изчезваха, а аз нищо не можех да сторя. Бях неподвижна. Стоях, цепенена като дете, което за пръв път се сблъсква с безнадежността. Това ни се случваше за пръв път. В онзи ден сякаш отрязаха пъпната ми връв. Сякаш бях погребана завинаги под старото дърво и вече нямах рай, в който да се върна. Аз отраснах до леля си. Обятията й ухаеха на рай. Сега и тя ме изостави. Душата й изостави моята. И сякаш разряза времето с нож. И аз бях нарязана като с нож. Фериде! Почакай. Къде? Пансиона? Днес нямаш ли свободен ден? Любимият ми. Добре. И аз ще дойда с теб. Вземи ме със себе си. Майко. Какво се е случило между вас тримата? Ти нали чу? Фериде цели да ме раздели с Селим. Годежът я ядоса. Иска да развали щастието ми. Тя обича Селим ли? Но господин Селим обича мен.
Не говори за това с никого, да не се разчува. Ако брат ти научи, ще стане страшно. Добре. Фериде ще разбере грешката си. Не й се сърди, чули? А ти не се тормози. Тя нека остане сама и да си помисли. Може би е по-добре, че си тръгна от тук. Ще я накарам да глътне този пръстен, подлапа чавра. И това ще стане. Но всичко се постига с търпение и постоянство. Заповядай, честито. Съпруже. Сега ще ми бъде още по-трудно да проявя търпение. Жена ми, съпругата ми, Фериде, вече е моя. Моля те, бъди внимателен. Да не допуснеш грешка преди да сме се подсигурили. Добре. Тогава започвам да търся къща. Чакаме работа. Не мога да заведа Фериде в ергенската квартира. Няма нужда. Не ти е нужна нова къща. Ще живеем в дома на Лели. Ти, аз и снахите ми. Снахите ти? Братовчетките, Неджмия и Фериде. Голям чакал си. Улови и двете. Няма да стане. Приключих с Неджмие. Тя ме принуди да се сгодя за нея. Но всичко беше до тук. Няма да се оженя за Неджмие. Фериде е моята съпруга. Може и да е така. Това изобщо не ме интересува. Ще се ожениш за Неджмие. Тя е твоята гаранция пред Кямран и семейството му. Те могат и да изгонят Фериде, но не и дъщеря си. Така се подсигуряваш. Ти изпълни майчения си дълг. Стига си се тормозила, чули? За пръв път застана зад мен. Толкова се страхувах, че ще защитиш Фериде, а не мен. Но и да не беше какво. Селим не е куклата, която вземаше от мен, за да дадеш на Фериде. Той обича мен. Само в това съм сигурна. В чувствата му към мен. Затова ли по време на годежа той не свали поглед от Фериде? Защото Фериде ни притесняваше. Отдавна съм минала по този път, дъще. Затова не се опитвай да ме залъгваш и наставляваш. Вие направихте грешка, а сега се радвайте на годежа си. От тук насетне аз ще се грижа за мъжа си и сина си. Не ме интересува нито кого обичаш ти, нито бъдещия ти съпруг. Аз пожертвах Фериде. Пожертвах спомена от сестра си, за да осуетя по-голямо нещастие. Не й дадох думата. Не й позволих да ми обясни и да се защити. Ако й бях позволила, нямаше да успея. Нямаше да мога да направя това, което направих. Не влязох в стаята ви случайно. Дойдох, за да отпратя Фериде. Не мога да я докосна дори с ръкавици. Тя ме дразни. Не мога да я понасям. Тя потъпка честта и достойството ми. Прав си. Но имаме ли друг избор? Кямран е твой приятел. Познаваш го по-добре от мен. Аз познавам баща му. Те ще те убият. Фериде, няма ли да им каже, че си е изиграл? Трябва да им завържем ръцете. Да ги поставим в такова положение, в което нищо да не могат да ни направят. А начинът е да се ожени за Неджмие
Погледни от добрата страна. Ще имаш две много красиви съпруги. На твое място щях да се оженя час по-скоро. Има още един начин. Ако отстраним Кямран, лесно ще се справим с стария му баща. Както постъпихме с Васвили. И аз си го мислех в началото. Но те не разпознаха трупа му. Помощникът на кадията мисли, че ти си Васви. Затова и никой не дойде на погребението му. Тогава ние ще съобщим на близките му, че е мъртъв. Така ще отстраним Кямран. Не мълчи. Кажи нещо. Не знам какво да ти кажа. Какво да те попитам? Не питай. Но говори, Кемран, моля те. Не мълчи. Заглуши гласа на сърцето ми. Моля те, говори. Ди! Къде отиваш, Сейфедин? Да доведа Фериде. Почакай малко. Моля те, почакай. Нека минат няколко дни. Аз сама ще доведа Фериде тук. Но сега почакай. Моля те. Защо искаш да мине време, Бесиме? Какво ти стори Фериде? Това са си наши отношения. Не ме разпитвай повече, Сейфедин. Казвам ти да изчакаш. Баща й я повери на мен. А днес излезе от тук с наведена глава. Не, на мен е поверена. Тя е моя кръв. Да не мислиш, че аз нямам огризения. Но тя трябва да си вземе поука. Каква поука, Бесиме? Каква поука? Позволи ми аз да възпитавам момичетата, Сейфедин. Фериде се държа неприлично. И аз си я наказах. Наказана е. Затова известно време няма да ходиш при нея. Точка. Мъките на горкото сираче край нямат. Нямат. Но Фериде няма да се оплаче. Милата ми, тя няма да се оплаче, но сърцето й ще се къса. Ние сме виновни тя да страда сега. Но ако не бяхме казали, можеше да стане по-зле, Гюлмисал. Ние поехме риска. Не дай да говориш, сякаш нищо не знаеш. Не знам. Мислех, че госпожа Бесиме ще намери решение. Смятах, че ще извика момичетата и ще ги разпита. Госпожа Бесиме го направи нарочно. Тя пожертва Фериде. Боже.
Спри! Спри! Никой ли няма? Няма. Всички са при семействата си. Сестрите са тук, както и Чичо Мюмтаз. Фериде! Почакай. Да отидем на карнавал. Кемран, не искам. Искам да заспя и ако е възможно, никога да не се събудя. Хайде, Фериде. Артистите са ни приятели. Помогнаха ни в тежките дни. Да отидем да си поприказваме с тях, да им благодарим. Хайде. Кемран, да отидем друг път. Фериде, да отидем на пикник. В този студ? Сякаш преди студът те притесняваше. Ще ти направя люлка. Хайде. Кемран, не искам. Нищо не ми се прави, моля те. Аз искам. Аз не искам. Няма значение дали искаш. Вече реших. Отиваме на пикник. Кемран, стига. Няма да дойда, не искам. Ти върви. Фериде. Не искам да те оставям сама тук. Не ме гони от живота си. Не ме изолирай, моля те. Да тръгвам. А халва ще ми купиш ли? Добре. Вземи. Хайде, Фериде. Ела. Благодаря ти, Джумали. И като малки ви водех тук. Помниш ли, Фериде? Разказвай. Какво стана между теб и майка ми? Нищо не е станало. Аз прекалих. И тя ме наказа. Фериде, майка ми после ще ми каже, но предпочитам да го чуя от теб. Няма нищо, Кемран. Да затворим тази тема. Добре. Аз ти се извинявам от името на майка ми. Защо? Защото ми показа реалността ли? Нямам нужда от състрадание. Аз знам каква съм. Тя можеше да го каже и по друг начин. Храни куче, да те лае. Добре ли си? Дай тази бележка на близките на Васфи. Нека разберат, че е мъртъв.
Жалко. Те веднага ще отидат при кадията. Ти не се мутай наоколо. Помощникът на кадията идва ли в болницата? Не съм го виждал. Внимавай, ако той те види, лъжата ти ще излезе наяве. Тогава да отстраним и него. Не. И двамата ще ни обесят. Той е известна личност и има голямо семейство. Обаче, ако му създадем проблеми, ще забрави за Васви. Нериман, много си способна. Всеки мечтае за такава жена. Моля, вдовицата на Риман? Какво ще правиш? Ще видиш. Хайде, довиждане. Първо ти седни. Защо първо аз? Може би не е достатъчно здрав. Не искам аз да изпробвам. Ти седни първа. Тогава да се качим двамата. Хайде. Кой ще ни люлее сега? Фериде, не прави така. Какво да не правя? Дръж се според възрастта си. Като госпожица. Доверявай се. Влюби се. Фериде, била ли си влюбена? Знаеш ли какво е любов? Кемран, вземи и за теб са. Като малка ми казваше, че съм кисела като Джанка. Наистина е така. Като неозряла Джанка съм. Не искам да съм такава, честно, но така се получава. На теб ти изтръпва устата, на мен сърцето. Особено когато не ме поглеждаш. Днес пак не ме погледна, затова те замерих скал. Вземи, за теб са. Това е любов. Не искам. Ай, не помня да съм ти казвал така. Лъжец, помниш? Не помня. Помниш? Изчезвай. Остави ме на мира. Не искам да те виждам. Добре, че те замерих. Пада ти се. Плужек! Теб питам, Фериде. Била ли си влюбена? Знаеш ли какво е чувството, Фериде? Не мога да кажа, че знам. Но на времето един познат каза, че горчи като Джанка. Казал ти го е човек без опит. Тогава да чуем човека с опит. Драги ми господин Кемран, чакам
Образовай ме, ако обичаш. С удоволствие, госпожице. Всъщност, нямам какво толкова да ти кажа. Откакто драгият господин Кемран се научи да обича тайно, той не може да говори за любовта. Защото знае, че любовта е пълна с дано и може би. Леле. Значи Бог да е на помощ на тези, които се влюбят. Да, така е. Така е. Не е лесно човек да се бори с несигурността, опирайки се на вероятността. Виновните да се засрамят. И тези, които вземат сърцето и сънищата ни. И най-вече тези, които обичат тайно. И защо? Защо? Да потискаш чувствата си. Какво като обичаш тайно? За кога и за кого се пазиш? Фериде, ще престанеш ли? Ти защо изобщо подхвана темата? Ще ми я обелиш ли? Махни семките, ако обичаш. Добре. Добър вечер. Добър вечер. Госпожо Бесиме, господин Селим дойде. Мъжете ги няма. Моля. Свободна си, Дилбер. Как сте, Лелю Бесиме? Нали не съм закъснял за вечеря? Само аз и Неджмия сме вкъщи. Не съм слагала маса за двама души. Другите няма ли ги? И Фериделия няма? Защо ти е Фериде? За нищо, само попитах. Не се нервирайте. Тя е с Кемран. Излязоха заедно. Искаш ли да видиш годеницата си? Не. Тоест, не искам да я притеснявам. Нека си почива, изморена е. Лека вечер. Кемран, благодаря ти, че днес не ме остави сама. Фериде, аз винаги ще съм до теб. Чули? Благодаря. Фериде. Секунда. Купих ти халва, но ти не я изяде. Прав си. Благодаря. Фериде, какво ще правиш сама в огромната спалня? Ще можеш ли да заспиш? Аз от 5 годишна спя сама. В къщата на Нериман говореше друго. Значи съм пораснала от тогава до сега. Не, същата си. Не си се променила. Какво ще правиш сама? Ще те хване страх. Със сигурност. Я ми кажи, ти май не искаш да си тръгнеш. Нищо подобно. Казах го заради теб. Не виждаш ли? Погледни. Като замъка на Дракула е. Мрак, страхотия. Дори аз настрахвам. Да. Наистина е страшничко.
Какво да правим? Не влизай. Да поседнем тук, навън. Студено е. Ще настинем. Ще ти дам сакото си. Не дей. Тръгвай си, Кемран. Лека нощ. Спокойни сънища. Ако се обърне, значи ме обича. Какво ще правя? Каквото и да правиш, трябва да побързаш. Времето не чака никого. Ди! Тя е моя съпруга. Моя е. O gözler bana eskisinden yabancı. Gönlümdeki bu sevda hiç dinmeyen bir acı. Gönlümdeki bu sevda hiç dinmeyen bir acı. Ruhumun kederinden gözlerim yaşla doldu. Ağlıyorum derinden. Bilmem bana ne oldu. Ağlıyorum derinden. Bilmem bana ne oldu. En candan Хей, Маруф, ела насам. Кажете, всичко наред ли е? Защо си пуснал този старец тук, за да ни дразни ли? Той с нищо не ви пречи. Не си разваляйте вечерта. Имам ново момиче, да ви го изпратили. Погледни го, виж го как я гледа. Не си разваляйте вечерта. Стара е, но разбира. Виж как се издокарал. Всеки търси хубавото. Какво има, старче? Престанете. Какво има?
Не правете скандали и ние ще пострадаме. Едва получих разрешение. Ако затворят кръчмата, как ще виждате Катина? Не се занимавайте с него. Не си развалите настроението. Хайде, седнете, моля. С какво да ви почерпя? Днес сте мои гости. Няма да плащате. Продължете с песента, моля ви. Не спирайте, продължавайте. En candan arkadaşım, ruhumu saran gece. Ben kime bağlanmışım, ağlıyorum gizlice. Ben kime bağlanmışım, ağlıyorum gizlice. Kimsesiz karanlıklar derdime şifa verir. Kalbimdeki yaralar daha çok, daha derin. Добре дошъл. Баща ми не е в стаята си. Не ми каза къде отива. Ти с Фериде ли беше досега? Каза ли нещо? Какво да каже, майко? Разстроена е. И аз съм разстроена. Какво се случи? Защо постъпи така сурово с нея? Ти пазеше Фериде като очите си. Наложи се да го направя. Стига си ме разпитвал. Желая ти спокойна нощ, майко. Kamran? Кемран? Кемран. Знам, че си ти. Видях те, покажи се. Кемран!